Здравейки YouTube, това първи ми клип, другите не се чувах. И аз отивам на Quake. Чакай, може да влиза? Идвайте, да. Да, и тук при мен забравих да кажа. Влез Quake. Тук при мен са едни мои приятели. Сега ще ви кажа. Да. Тук при мен са Криско. Тук при мен са Криско, Вало и Гого. Да. Що съм тук? Не знам и аз. Оф, къде е тъпия Quake? Влизам в Quake и ме пуска в някоя арена, човек. Прави се. Тъй, Fallen Kingdom. Гледай при табелките има едно. Отдека знам, ще му питаш. Сега ще почнем игра. И надявам се... Тихо малко, Надявам се да... Да. Надявам се, ама чувате. Човек, ще съм с дървеното. Оф, мале. От този скин съм... Да, мале, бах ти тъпото. С дървеното хора съм. С стария ми скин, с кой бех? С кой ме бех? Не, с стария ми скин, с кой ме бех? О, кемпър. Шит. Фък. То зверо сега ще отнесе кило. Шит. Да, и ако говоря малко тихо, извинете, в момента е 10:20 и майка ми и баща ми просто спът и няма как да говоря по-силно. Утре очаквайте друг клип. Фук. Шит, то сме уби. Да, знам. Веро. For the love. Ти имаш 3 пъти повече убийства от мен, тъй че не се оплаквай, че ако обичаш. Ой, спи кафето. Да. В момента единия не може да се логне, втория не може друго, третия друго. Не, базикам се. Гого не може да се логне. Той е с Iron Hoi пича. На нерви. Team Extreme е. Ти ще ни щупиш, ти ще ни биеш тази игра. Аз съм плашил. Плаша всичко. Ти плашиш, аз плаша всичко. То с Хардо май са прави нещо. Double kill. Хардо да, той не знам, що си направи собствен ченъл. Вместо да е още от това, от RP Games. RP Games аз не знам дали още снимат вече. RP Games вече нека се загубиха. Няма пък да ти го дам. Да. Аз сега ще ходя на Survival Games. То е мини Games клип. Да.
Аз отивам на... Брато, имам 725, остават ми 800 за голда. Да, и аз съм на Кит ПП-то. Той. Добре, аз ще затварям. Чао, YouTube. Чао, Крис. Да, и съм на Кит ПП с дъма броня. Вземах си танка. Той така е най-добър кит. И с 100 скини е много убийства. Защото не съм правил. Фак, че хода са без другите, ще ме пребият. Ти на кой си литнал, бе, куче? На кой си уитнал, бе, куче? На кой си уитнал, бе? Мангъл. То с кръв не може да ми вземе пича, тръгна да ма бие. Ай, Макс, умирай. Ега си почна килър стрик. То с Макс 15 нещо много силен са прави, като бяга. Убиха ма... Да. Защо затворила? Трябваше вино нещо. Еми казвай, че ти затваряш изведнъж. Не, той каза, аз ще ставам. И аз. Хубаво, айде. То с Макс пукна. Старт. Аз съм на Кит Пепе. Сега че има... О, някакъв пич, който ще отнесе кила. Кила на века ще е върху него. Ай, мангал, пуквай. То си избяга. Знаеш, че понякога YouTube може да не ти приема клипа. Що? Не знам, веднъж те ми стана. Защото клипът ти е бил нубски. Защото в Майнкрафт да кажем, че има някакви звукове, нали аз като игра си инструмент, като кача клипче и то не ми дава. Заради звука, защото е копиране, да се каже. Да, бе, да. Това... Не, те като качват на Battlefield CS, звука им седи чек и си качват клиповете. Да кажем, на Saints Row чек, нали, защото има някакви супер като играеш Saints Row ще видиш. На Saints Row да не бати звуковете има. Аз съм я играл много пъти. Криско телепортни се на Крис. Аз съм играл, яка. Saints Row, да. Saints Row да търт. Аз се превъртях до търт на PlayStation. Търт е най-бруталната изобщо съществуват Saints Row. Какво не играеш? Може да играм мултиплеер. Да, чек, ти добре си, бе. Saints Row вече ми омръзна, ще превъртех 3 пъти, айде, отказвам се. Да, ти но ме кефи частта, къде с хеликоптера такош. С хеликоптера ке там държи някакво супер големо железо чек и ти на него застанал и бой по всичко живо чек от железото. Мен ма кефи имаше една мисия, че дето де ти даче оръжие, нали ли се би срещу някакъв чек, една супер голямата енергия. Да, Сети ли са? да. Ами, аз знаеш какъв герой си бях направил? Някакъв само погащи. Той не се направи същия. Чек някакъв напомпан 35 килограма отгоре на мускулите. Къв? Герой беше като на знака. Да, с котешката главичка. Да, че котешката главичка, човек има един, който ти дава супер много пари. Пише. Да, и ти можеш да си сложиш главата на мачката. Да. Сега отиваме на Hunger Games, Survival Games. Права. Хора, правя... Тихо малко е. Тихо малко снимам, ако обичаш. Значи, правя една игра на, нали, хъгъто. И спирам клипа, защото вече май ще ми спре той сам, на CS-та ми се бъгва. За всеки случай. Не знам. Да бе, дис. И аз на диск не такова. Да, вече. Да, и няма свободни арени, тъй че мисля това да е за клипа, ако не намеря сега свободна арена. И абонирайте се за нашия канал. Да, аз ще го в описанието.
Да, абонирайте се за тях особено. Те са и най-добрите приятели сигурно. Ще има линк към канала на Нико също да се абонирате. На Нико. Никой не му трябва толкова много абонати. Нико ми е също добър приятел и абонирайте се за него. И хора, запишете се в това, в giveaway на Нико. Последния му клип. Свободна арена, ще играем, значи. В последния му клип, тихо малко е. Иначе, в последния му клип напишете, ако сте следващия, ако сте... Гледайте, има един коментар 75. Вие напишете 76, следващия 77 и така до 80 трябва да изкараме. Той каза, че на 80 ще ги тегли. Аре, аз ще тръгвам. И... Айде. Чао, YouTube. Бай. Да, и аз спирам клипа, защото това никой няма. Да, и... Goodbye. Хора, пичове. Чакайте само да ви покажа нашия свят на креатива. Да, той къща на Криско. Да. Пак къща на Криско. Полукъща. Така. На Гого. Тук някаква фермичка сме правили. Тук фермичка. Тук enchanting table. Гого си направи човека. И моя тръгнахме да го правим, ама всичко фейлна и... чакай. И да, тук аз правих затвор. Не съм го довършил, иначе най-готината стаичка за сега е тази тук голямата. Да, бива е. И да, само отивам на хъба да пусна това. Да, и скоро може да снимам на Pixelmon, защото те ще го добавят и тук къде е. Чак сега взема спида да го намеря. Къде е? Его е тук. Трябва да е тук. Да, е до Pixelmon. Ще снимаме и тук. С приятели. Ако скоро, когато го отворяте. И да, само с... Така. Да, това съм аз. И вижте. Бам! Бай! Това е всичко от мене. До скоро!